312, слушам ви. Добър вечер. Значи Добър вечер. на кръстовището на Васил Кънчев и улица Баба Вида, на светофара единия, който е по улица Васил Кънчев, регулира движението, е отворена най-долната секция, зелената светлина и червената съответно. И по този начин те са отворени и са обърнати на 90 градуса и всъщност създава заблуждение в хората, които идват по Баба Вида. С две думи, те виждат зелено. Не проблема или на самите светлини? Не, самия светофар е отворен. Самата секция на светофара е отворена. Някой явно капака, един вид. Точно така. Капак със светлините и всъщност когато на вас вие виждате зелено, то всъщност ви е червено. Просто светофара ви заблуждава. Именно, да. На Васил Кънчев казахте и Баба Вида. Баба Вида. Баба Вида. Значи това как се казвате вие? Иван Шопов се казва. Да, приятел, господин Шопов. Благодаря, лека вечер. Лека вечер, благодарим.